Здравейте, вие гледате Светът и ние, и за това Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Фокусът днес е върху Европа и Балканите. Какво чухме в годишната реч за състоянието на Съюза, произнесена за първи път от председателят Урсула фон дер Лейен? И какви са реалните тревоги на европейските граждани наблизо в най-засегнатата от мигрантския поток членка Гърция? Това ще научим след минути от нашите специални източници по света. Снощи премиерът Борисов е провел телефонен разговор с турския си колега Ердоган. Двамата са обсъдили стъпки за подобряване на двустранните отношения и регионални въпроси. Съобщението е на турските медии. Вижте сега какво по-важно се случи до този момент в различните часови пояси на света. Антиправителствен протест се проведе снощи в Скопие. Той премина под надслова за Европейски съюз, за Македония, за Гоце Делчев. Демонстрантите обвиняват управляващите за обедняването на хората. Словото си лидерът на организаторите от ВМРО от ДПМН Християн Мицковски заяви, че патриотизмът не е остаряла политика. Протестът се проведе в очакване на подновяване на работата на експертните комисии на Северна Македония и Гърция и България. Чехия регистрираха рекорден брой заразени с коронавирус за едно денонощие – 1677. Вирусът се разпространява много по-бързо и в Индия, отколкото в която и да е друга страна. Новозаразените там за един ден надвишиха 90 000. В същото време американският президент Доналд Тръмп обяви, че ваксина в Америка ще се появи много скоро. Много сме близо до ваксината. Би могло да са 3-4 седмици. Имаме страхотни компании и те са много, много близо. Окото на урагана Сали връхлетя границата между американските щати Алабама и Флорида. Ураганът е от втора категория от 5-степенната скала. Ветровете му достигнаха скорост от 165 км в час. Заради урагана и заради бушуващите пожари в Орегон и Флорида е обявено извънредно положение. Речта на председателят на Европейската комисия се очакваше с повишен интерес. Не само като първа от управлението на госпожа фон дер Лейен, но също първа в историята на Съюза, провеждана след необичайното изпитание на COVID-пандемията, която постави редица нови хуманитарни, икономически и социални въпроси. Не по-малко важни са бъдещите финансови решения. Още не е одобрен бюджетът на Европейския съюз за следващите 7 години. Няма решение и въпросът дали достъпът до извънредно финансиране е обвързан с спазването на върховенството на закона. Всяка държава очакваше да чуе дали ще бъде спомената и дали ще чуе своите интереси в речта на госпожа фон дер Лейен. Това е и нашата тема на деня. Сега на пряк линия от Брюксел ще говорим с Деси Апостолова. Деси, здравейте! Нека да откроим най-важното. Какво прозвуча много категорично в думите на госпожа фон дер Лейен и беше ли по някакъв начин чуто името България? Добър ден от Брюксел. Бързам да отговоря на въпроса ти, Жени. България не беше конкретно спомената в речта на Урсула фон дер Лейен, но след това имахме възможност да зададем няколко въпроса на председателя на Европейската комисия. Това, което тя каза във връзка с нашата страна и във връзка с новия механизъм за наблюдение на върховенството на закона, е, че той ще бъде представен след 2 седмици. Европейската комисия, по думите на фон дер Лейен, залага много на този нов механизъм, който според нея трябва да играе и превантивна роля. Всякакви проблеми, свързани с принципите на правовата държава и върховенството на закона, да бъдат детектирани навреме и отстранявани още в зародиш, поне такива са нейните намерения. Тя спомена също така и в речта си говори за реформа на шенгенското пространство. В тази връзка я питахме каква е ролята, какво е мястото на България
в Шенген. Разбира се, според фон дер Лайен, колкото повече държави участват в Шенген, толкова по-добре. Но една от основните задачи на тази Еврокомисия ще бъде и нова стратегия за реформа на шенгенското пространство. Иначе очаквано, разбира се, акцентът на речта беше пандемията от коронавирус, справянето с икономическите последици. Както и ти спомена, за първи път тази реч се произнася в такива извънредни условия. За първи път речта и в Брюксел, а не в Страсбург, където се произнасят тези речи по традиция, именно заради коронавируса. В тази връзка тя каза, че Европейският съюз ще настоява за много повече правомощия по отношение на здравеопазването. Много повече правомощия на европейските агенции, които се занимават с здравеопазване, за да може съюзът да реагира, разбира се, по-адекватно при следващи такива кризи, които засягат не само една държава, не само един континент. Друга важна тема от речта и беше свързана с икономическото възстановяване от коронавируса. Както и ти спомена, все още предстои да бъде одобрен и фонда за възстановяване, и бюджета, но важна тема за Европейския съюз е въвеждането на минимална европейска работна заплата. Тази тема стои още от предизборната кампания за председател на Еврокомисията. Беше силно засегната от социалистите. Следващият момент в речта и, разбира се, акцент в нейната реч беше справянето с миграцията. Предвид ситуацията в моря на остров Лесбос, Европейската комисия побърза и изтегли представянето на новия пакт за миграцията още следващата седмица. Всъщност, новият пакт за миграцията ще бъде представен вместо докладите за правосъдието. Трябваше те да бъдат представени следващата седмица, но те ще бъдат след две седмици, а миграцията излиза на дневен ред. Разбира се, климатичните проблеми остават в центъра на вниманието на Брюксел. Много по-амбициозни цели. Дигитализацията също така. Тя отдели много време за международни теми, за отношенията с Русия в контекста на случилото се с Навални. За това, че Европа трябва да приеме също закон Магницки. Споменай събитията в Беларус, както и отношенията с Турция, както самата тя каза, двете страни все повече се отдалечават една от друга. Не беше забравен и Брексит. В този връзка тя цитира и Маргарет Тачър, че всъщност Великобритания трябва да спазва договорите, по които е поела ангажимент. Чуйте какво каза още фон дер Лайен. През изминалия месец преоткрихме колко ценно е това, което ни свързва. Като личности, всеки от нас пожертва парченце от своята свобода в името на сигурността на останалите. А като съюз, всеки от нас се лиши от част от суверенитета си в името на общото благо. Превърнахме страха и разделението между страните членки в увереност в нашия съюз. Показахме колко можем да постигнем, когато си имаме доверие, когато вярваме в европейските институции. Избрахме не просто да поправим и възстановим това, което има нужда от поправяне тук и сега, но да работим за един по-добър свят, по-добър живот и по-добро бъдеще. Ако искаме Европа да има значима роля за света, трябва да я променим отвътре. За да вървим напред, трябва да преодолеем различията, които ни дърпат назад. Миграцията е проблем, за който отдавна говорим. Тя винаги е била факт в Европа и винаги ще бъде. Както знаем, кризата от 2015 доведе до дълбоко разделение сред страните членки. Някои от тези белези още заздравяват. Следващата седмица комисията ще представи новия си пакт за миграцията. Спасяването на хора в морето не може да бъде избирателно. Страните, които изпълняват ангажимента си и които са по-засегнати от други, трябва да могат да разчитат на солидарност от целия Европейски съюз. Трябва да правим ясно разграничение между тези, които имат право да останат, и тези, които нямат. Ще предприемем действия срещу трафикантите, ще подсилим външните си граници, ще задълбочим сътрудничеството си с трети страни, ще създадем правни основи. Ще направим така, че тези, които имат право да останат, да бъдат интегрирани и да се чувстват добре дошли.
И как думите от Брюксел отекват на Балканите? Какви са реалните проблеми на европейските граждани? Ще приближим още малко фокуса върху съседна Гърция, която понася една от най-тежките мигрантски вълни. Помните пожарът в Мория на Лесбос, недоволството на мигрантите и на местните жители. За това ще говорим сега пряко от Атина. Здравейте, казвам сега на Катя Пеева, кореспондент на Националното радио в Атина. След пожара в Мория, протестите на Лесбос, как отеква темата за справянето с бежанската криза в Гърция, по улиците на Атина, по улиците на Солун, в големите градове? Здравейте от Гърция. От началото на бежанската криза, това са вече години, в Гърция има постоянно напрежение с емигрантите. Не винаги това получава гласност. Но ако се разходите в районите, където има лагери, ще видите отчаянието на мигрантите и бежанците от едната страна, а от друга страна изчерпаното търпение на гърците. Това се оказа, че са два свята, които е почти невъзможно да живеят в пълна хармония. Първо, защото мигрантите са в Гърция, не защото искат да останат в тази страна. Тя реално не може да им предложи това, за което са тръгнали. Те са тръгнали за Германия и за други европейски страни, където стандарта е по-висок, където имат повече възможности. Тук стоят обаче с години просто по принуда, докато им се разгледат молбите за бежански статут. Не, че няма единични случаи на семейства, които работят и по някакъв начин се чувстват дори комфортно в Гърция. Но това са единици. Мигрантите пристигат тук, подават молба за убежище и започват едно търсене на трафиканти, за да се стигне до друга европейска страна. Точно това е истината и това виждат гърците, които живеят заедно с тях. Депутатите дори повече от година вече в парламента казват, че в Гърция вече не пристигат бежанци. Това са икономически мигранти, които са тръгнали за по-добър живот. Задържането обаче тук е против волята им и започва от тяхна страна едно логично отричане на закони и норми. Ето последния случай, който посочихте с пожара в лагера Мория, където се оказа, че четирима непълнолетни мигранти от Афганистан са подпалили лагера, защото не искали да стоят под карантина. И така 13 000 души останаха без послон в Лесбос. Разбира се, направи се палатко в лагере, създаде се много бързо една организация. Напълно обосновано друга страна и гневът на гърците. Жителите на Лесбос протестират всеки ден с едно единствено искане. Махнете мигрантите от тук. Това заяви и областния управител. Не желаят повече лагери на острова. Днес пък имаше пожар на остров Самос, отново в близост до бежански лагер, и това е умишлен палеж. В големите градове, Солун, Атина, Патра, особено големите пристанища, е пълно с мигранти навсякъде. И когато говорите с тях, каквито условия да им предоставите, те ще следват мечтата си. Те са, за да отидат в друга европейска страна. Просто се изгуби в тези години, така смятат гърците, с които непрекъснато съм в контакт, изгуби се баланса. Защото много дълго продължи тази съставянето на една обща европейска стратегия. Кои са мигранти, кои са бежанци, кои имат право на статут и на закрила, кои нямат право, кога ще ги върнат. Има една официална статистика. Тук често мигрантите в Гърция са около 70 000, но това са само регистрираните. А си представете колко са нелегално влезналите, никой не знае. Да. Разбирам, Катя, да. Това беше наистина откроено като един от големите проблеми по време на срещата в Европейския съюз в Брюксел. Нека да кажем обаче още нещо. COVID-епидемията. Как се отразява тя в Гърция? Очаква се втора вълна, че може да се разрази в всички страни. Никой не е застрахован. Справят ли се гърците? Биха ли понесли нови затварения? Какви са нагласите на хората? Знам, че днес бяха въведени нови извънредни мерки в област Атика. Някои специалисти тук вече смятат, че Гърция навлиза във втора вълна на вируса, но икономиката, а и хората не биха издържали на втора пълна карантина. Затова тук се въвеждат ограничителни мерки за някои райони, така наречените локални мерки. Това са райони, където има висока епидемиологична активност. Както каза, от днес за 15 дни въведаха в област Атика. Това е най-голямата гръцка област. Там живеят 4 милиона гърци. Но тук хората се подчиняват на забраните, колкото и да не им харесват. Ето, децата задължително са с маски на училище. От най-малките.
вече почти навсякъде се ходи с маска. Например, правителството толерантност не забрани това лято, което до някъде се счита от самите гърци за грешка, че не забрани сватби, кръщенки, въобще тези семейните събирания, които се оказаха, че там са масовите случаи на заразени. Другия проблем беше, че младите хора, предимно туристите, които пристигнаха на островите, все пак поеха риска и дойдоха в Гърция, защото се счита за една от сигурните страни. Те пък също, те не се подчиняваха на мерките и нощният живот по заведенията, без маски, без дистанция. И в Гърция в момента има починалите са 317 души. И се въвеждат в много райони. Халкидики, например, също се продължи така извънредните мерки. Опитват се по някакъв начин. Но гърците се подчиняват. От една страна е страха, а от друга страна са високите глоби. Неносенето на маска е 150 евро. Разбирам. Благодаря, Катя, за това включване. Следващ път ще говорим непременно за туризма, защото това е много важна тема между нашите две страни. Ще отделим достатъчно време. Благодаря за този разговор. Чухме, че климатичните промени и зелената сделка са сред приоритетните теми за Европейския съюз. Ето един пример от Естония, който показва защо спасяването на торфени находища може да се окаже важно за намаляването на вредните емисии и как половин дозина доброволци в страната са готови да се поизцапат, но да помогнат за възстановяването на пресушени заради индустрията блатисти райони. Вижте репортажа. Оборудвани с бутуши и ръкавици и въоръжени с лопати, група доброволци навлиза в горите на националния парк Лахемаа, на брега на Финския залив и на 70 км източно от естонската столица Талин. С една мисия – възстановяване на старите торфища в опит да се ограничат въглеродните емисии. Който и да дойде тук, научава много, защото често с нас има специалисти. Експертите ни обясняват какво да правим и ние го правим. Природозащитниците се вземат да почистят канал, използван за оттичане на вода от блато в района, а след това поставят торфен мъх, за да се възстанови оригиналната блатиста среда. По този начин водата ще бъде спряна, а влажните зони защитени. Влажните зони в този национален парк са експлоатирани дълги години за добив на торф, запалимо вещество, използвано за гориво във фабрики или за торене. Днес сухите блата са третият най-голям източник на въглероден диоксид в Естония. Харесва ми да съм сред природата и да извършвам физически труд. Харесва ми хората, правим каквото трябва. За 10-та година съм тук. Като дете живеех край блато. Чичо ми притежаваше фабрика за стъкло, в която гореше торф от блатото. Но не само индустрията има вина. Затоплянето на климата също допринася за газовите емисии. Блатата пресъхват, а торфът пламва на места като Сибир и Индонезия. Въпреки че торфените находища представляват едва 3% от земната повърхност, те съдържат два пъти повече въглерод, отколкото всички гори по света взети заедно. Влажните зони са нещо ново за мен. Идвам от Непал, а там няма много такива места и работата беше съвършено непозната за мен. Процеси като в Естония се наблюдават в целия Балтийски регион, също във Великобритания, Нидерландия и Германия. Европейският съюз се ангажира с възстановяването на торфищата. Това е записано като приоритет в плана, целящ да сведе до нула въглеродните емисии до 2050 година. И поглед надалеч, Япония има нов премиер. Йошихиде Суга беше избран на мястото на оттеглилия се по здравословни причини Шинзо Абе. Повече от досегашните ключови министри запазват постовете си. Кои са най-големите предизвикателства пред човека, който поема кормилото на третата икономика в света, разказва Ива Стойкова. Два дни след избирането му начело на Либерално-демократическата партия, Йошихиде Суга беше одобрен от парламента за премиер на Япония. 71-годишният Суга, който е смятан за дясна ръка на Шинзо Абе, даде заявка, че ще продължи политиката на своя предшественик и ще работи за хората. Ще се стремя към баланс между превенцията срещу коронавируса и запазването на социалната и икономическата активност. Ще работя за връщането към нормалния живот и усещането за безопасност. Ще създам кабинет, който да преодолее кризата и да има доверието на хората. Йошихиде Суга, който произхожда от фермерско семейство, не е типичният представител на политическата класа. Дълги години е правителствен говорител. Като ключова фигура от екипа на Шинзо Абе има сериозен административен опит, но не и дипломатически и е слабо познат на международната сцена.
Освен кризата с COVID-19, рецесията, застаряващото население на Япония и предстоящите Олимпийски игри в Токио, които бяха отложени за лятото на 2021, предизвикателства за новия японски премиер има и във външнополитически план, главно заради напрежението между Вашингтон и Пекин. Йошихиде Суга ще трябва да установи връзки с победителя от президентските избори в Съединените щати на 3 ноември, като едновременно продължи да развива отношенията си с Китай. Това беше всичко за днес. Ще се видим отново утре. До тогава можете да ни откриете във Facebook и YouTube. Името е същото – Светът и ние. Сега останете с България в 60 минути. Желая ви чудесна вечер!